Здравейте, казвам се Иван. Уча в професионална гимназия по механо-електротехника град Пазарджик, специално в електрозавеждане на транспортна техника. Избрах специалността, тъй като от доста малък съм израснал покрай сервизи, автомонтьори, ремонтни дейности на автомобили и мотоциклети и реших да затвърдя знанията си. Най-много в обучението тук ми харесва, че с учителите сме като приятели и доста по-лесно изучаваме автомобилните системи. Часовете по теория изучаваме на практика как работят дадени системи от автомобила, тяхните проблеми, сложни казуси и отстраняването. Всички системи от автомобила са интересни, най-вече ми е интересна карбураторната система, в която от механика получаваме гориво-въздушна смес. За някои работа, за други хоби, за мен лично е забавно и развлекателно, но със сигурност има моменти, които ми е трудно. Отдават ми се доста възможности след като завърша. Една от тях е в сервизите, които практикуваме, след завършването ни предлагат работа. Да, смятам да продължа обучението си в университет със същата специалност, в която съм и в момента, тъй като съм изградил доста добра база, с която приемът ми ще е по-лек. Мисля, че всеки, който тепърва започва или иска да се задълбочи по-обстойно с системите в автомобила, това е специалността за него.